Привет от мен, аз съм Кирил Йов и това е моето четвърто видео от HTML-ската серия, в което ще покажа как точно да боравим с някои тагове. Например, с таговете за въвеждане на снимки. За първ път ще въведем снимки в HTML код. Също така ще въведем и линкове и няколко вида параграфи. Всъщност заглавия, не параграфи. За целта съм си отворил текстов редактор. Сега ще си създам нов файл и ще започна от нулата, от пълната нула на чисто. Като предварително ще си създам една папка, която ще кръстя HTML 5 и в нея ще си съхранявам занапред файловете. И така, отивам сега на кода и започвам да пиша лека по лека. Както можем да видим, това е типичната HTML-ска структура. Първо пиша doctype-а, естествено, с който казвам на браузъра коя версия на HTML ще се ползва. След което пиша отварящ HTML tag, с който казвам на браузъра, че от тук надолу започва моя HTML код. След което отварящ head tag, с който отварям главата на документа, в която се съдържат всички детайли, свързани с него. В главата слагам title документа, в title tag, в който е заглавието на моя документ. Затварям title tag, с което приключвам заглавието. С други думи, заглавието започва от тук и свършва тук. След което затварям head tag и отварям тялото на документа, в което е цялото му съдържание. Затварям тялото на документа, след което затварям и самия HTML документ, с което казвам на браузъра, че всичко, че тук приключва моя HTML код. Сега остава да си запиша документа, избирам някакво име на документа и го записвам с разширение .html, след което избирам някаква папка, някакво място, където да съхраня този документ. Ще го съхраня в папката HTML5 на моя работен плод. Файлът вече е записан. Сега влизам в тази папка, отварям име .html. И както можем да видим, ни се отваря празна HTML 5 страница, като отгоре ни се вижда само заглавието, защото само това сме въвели, нищо друго не сме въвели. И сега остава да започнем да пишем някакво съдържание. Ще си напиша един параграф, някакъв параграф, затварям параграфа, записвам, отивам на страничката, обновявам и виждам самия параграф, след което въвеждам втори параграф, записвам, обновявам, сега въвеждам трети параграф, записвам и обновявам. Обаче в някои случаи, когато параграфите са по-дълги, когато желаем да качим, например, статия, можем да ползваме таговете за заглавия, които са H1, от H1 до H6. Тоест, по този начин изглеждат тези тагове, H1, което е най-голямото заглавие, затварям H1, записвам, отивам на страничката, тук ми е най-голямото заглавие, след което H2, второто най-голямо заглавие, записвам, обновявам, след което пиша H3 отварящ таг, затварям H3, H4 отварям, затварям H4, H5 отварям, затварям H5, и последното най-малко заглавие H6 го отварям, след което затварям H6 и тук между двете скобички ще се въведе някакво съдържание за H3, съдържание за H4,
H5. Може би прави впечатление, че пише на латиница. Това е абсолютно целенасочено. По-нататък ще обясня защо. Съдържание за H6. Записвам всичко, отивам на браузера, обновявам страничката и тук нареждат заглавията по своята големина. Тук за целите на урока просто ще сложа, че това е H1, това е H2, записвам, обновявам и ето ги отново H1, H2, H3, H4, H5 и H6. Това са таговете за заглавия, подредени по големина, а това са просто някакви си параграфи. Сега следващото нещо, което ще направим, е да добавим нашия първи линк. За целта под шестия таг ще напиша нов параграф и ще напиша някакъв текст в този параграф, който ще бъде текста Google. Сега затварям параграфа, записвам, обновявам и виждам този параграф тук. За да добавя линкче на този параграф, трябва да ползвам тага ahref, който се пише последния начин. Ahref е равно и в две двойни кавички въвеждам URL адреса, към който искам да сложа линк. Например, http://google.bg, след което затварям тази скобичка и вътре мога да си въведа Google някакъв текст, Google link, след което затварям този таг. Сега отивам на браузера, обновявам и това нещо вече ми е линк. Като кликна върху него, ми се зарежда страницата на Google. Връщам се на предходната страница и както можем да видим, тук не се вижда текстът Google, а тук се визуализира текстът Google link. Това е защото на първият текст не сме сложили линк. Първият текст е само един параграф. Обаче можем и него да го направим линк, като в този параграф вмъкнем същия код. Ahref е равно на двойни кавички, линк към някакъв уебсайт, например към yahoo.com. Затваряме тага, затваряме отварящия таг, след което затваряме затварящия таг. И за да е по-разбираемо, ще поставя ahref посредата между отварящия параграф и затварящия параграф. Записвам, отивам на страничката, обновявам и това нещо също вече ни е линк. Кликвам върху него, само че това е линк към Yahoo страничката. Връщам се обратно, преименувам си тук текста. Записвам, отново обновявам и отново кликвайки ни се отваря уебсайта на Yahoo трасачката. Сега ще обясня структурата на този линк. Първо имаме параграф. На ред 21 виждаме, че от тук започва параграфа. Това ни е отварящия таг за параграфа. На ред 25 виждаме, че се съдържа затварящият таг за параграфа. Тоест, от тук казваме, от ред 21 започва този параграф, а на ред 25 завършва. И ние между отварящия и затварящия таг можем да слагаме други тагове, като например линкове. Тагът за линк се пише по този начин с A отварящ и A затварящ. На href задаваме местоположението на линка, например href е равно на http, име на site.com. Това правим с href. А пък тук посредата е текстът, който ще се показва, върху който ние можем да кликнем. Сега ще премахна това нещо, защото то не ни е необходимо. Ще премахнем тези тагове. Отново ще си запиша кода. И тук ще въведа някакъв примерен текст. Записвам, обновявам
И това ни е текста, обаче линка не се променя, линка си е същия. Ето тук ни е линка, това ни е текстът. Тук, разбира се, по линка можем да правим и други допълнителни въртележки, да използвам тази дума. Като, например, можем да настроим линка да се отваря в друга страница, можем да сложим линк на картинка и да сложим линк към друга страничка, към друг файл, не само към URL адрес. Обаче за това нещо ще поговоря в следващото видео, което ще направя. Благодаря за гледането, чао от мен и до скоро!